имало едно време един класически цар. Този цар бил много богат. Войниците му винаги печелили битките, палатът му бил най-разкошен, а многобройните му жени, коя от коя по-красиви. Но той се чувствал много нещастен. Все нещо не му достигало. Царят имал паш. Той нямал нищо, бил претрупан от работа, но усмивката не слизала от лицето му и бил много щастлив. Защо той, който е толкова беден, е така щастлив? Попитал царят. Защото не е в кръга. Кръгът на 99-те. Можем да го поканим, ако желаете. Така ще разберете. Трябват само 99 златни монети. Не повече и не по-малко. Пажът предвил парите, подредил ги на купчинки по 10. Последната купчинка била по-ниска от останалите. Тревога и гняв стиснали душата му. Усмивката изчезнала от лицето му. Търсил липсващата монета навсякъде, никъде я нямало. Пажът станал много нещастен. Цял ден пресмятал как да се добере до последната липсващата монета и да закръгли сумата. Ставал все по-тъжен и по-тъжен. Накрая царят го уволнил. Кой ти иска сърдити хора? А може би...